Както казвам винаги, ЦСКА и на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока, виж какъв грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кока, та. Здравейте, приятели! Започва седми рунд за Хапи Кокъл в Паунсбет. Както виждате, искам да сменя късмета малко, няма бюро пред мене. Но пък, както се казва, следвайте ме и наистина започват истинските мачове, където аз почти познавам всичко. Така че внимайте в залозите. Първият от двата мача за днеска е Левски и Арда. Левски са устремени към 27-та шампионска титла, която мисля, че ще се узакони след 3-4 мача. Но не бива да подценяват и отбора на Арда, който играе в момента с настроение и се борят за осмицата. Но въпреки всичко не мога да кажа, че стъпката на Левски е била грешна в Добрич, тъй като се очакваше да е тежък матча на недобър терен, с много публика, много стълкновения, затворена игра на Добрич и Левски успяха да вземат една точка, което също не е малко. Специално за матча Левски Арда бих казал, че ще дам точен резултат 3-0, тъй като Левски пред собствена публика играят много по-добре, много по-атакуващо, с много ситуации за гол. И когато могат да отбележат и повече гола, но мисля, че до 3-0 могат да го докарат този матч. Следващия матч в програмата Порто Нотингам, Лига Европа. Тук според мен няма две мнения. Порто е много по-добрия и балансиран отбор, по-техничният отбор и смятам, че ще победят с точен резултат 2-1. И това е за днес. Ще се видим утре пак.